4 лесни, домашно приготвени средства за отстраняване потъмняването от ръцете. Тревожим се много, когато лицето ни потъмнее, но напълно игнорираме ръцете си. Ето няколко домашно приготвени средства за премахване на потъмняването от ръцете. Първо, сложете студено кисело мляко в купа. Добавете щипка куркума. Нанасяйте тази смес ежедневно за 20 минути върху ръцете, лицето и шията преди баня. Второ, вземете краставица и я срежете на две. Настържете половината краставица в купа. Прибавете 2 супени лъжици прясно мляко или мляко на прах и няколко капки лимонов сок. Разбъркайте добре, нанесете върху ръцете и оставете да изсъхне. Отмийте с хладка вода. Използвайте веднъж седмично за оптимален резултат. Трето, срежете един домат на две. Обтриването на ръцете с вътрешната страна на домата помага за премахване на потъмняването. Четвърто, разрежете един суров картоф на две и обтрийте с него засегнатите зони. Препоръчваме ви натуралната минерална защита със слънцезащитен фактор 30 от John Masters Organics, крем за тяло със слънцезащитен фактор 50 от Clinique, слънцезащитен лосион от Shiseido. Открийте още слънцезащитни продукти на най-добра цена на Strawberry Net, свежата козметична компания.